с рецитирането на основните стихове заедно. So we will recite the Sanskrit together. Рецитираме санскрит заедно. So I hope everyone has Bhagavad Gita with him so that that we can all chant together. Надявам се всички да имате Бхагавадгита пред вас. So the first verse is in the second chapter, text 13. И първият стих е втора глава, текст 13. So, please chant together with me. Dehinasmin chata dehe kamram javanam chara tata deantera paptir tiras tatra namoyati. Translation. Превод. Както въплътената душа постепенно преминава от детство към младост и после към старост, така в мига на смъртта тя преминава в друго тяло. Една уравновесена личност не се смущава от подобна промяна. Chapter 3, text 27. Глава 3. Пракрити криямананы гуна кармани сарваса аханкара вимудатма картамити маньяте. Translation. Превод. Заблудена от фалшивото его, душата се мисли за извършител на дейностите, които всъщност се осъществяват от трите гуни на материалната природа. Chapter 4. Глава 4. Текст 2. Evam prampra praptam imam rajarsayo vidhi sakane mata yoganasta parantapa. Translation. Превод. Така тази велика наука се предаваше по варигата на ученическата приемственост и достигна до всички святи царе. Но с течение на времето варигата беше прекъсната и това знание в първоначалния му вид беше изгубено. 4.8. Паритраная садунам винасая садускритам дарма самстапанахтая самбаване юхе юхе. Translation. Аз идвам лично във всяка епоха, за да спася праведните, да унищожа безбожниците и да възстановя религиозните принципи. 4.9. Джанма карма самедивям евайо вититатвата джакта диям пунар джанма найти мамету сурьона. Превод. Този, който познава трансценденталната природа на моите проявления, появления, появявания и дейности, след като напусне тялото си, не се ражда отново в материалния свят, а достига вечната ми обител, о Арджуна. 4.34. Тат винипане патена пари пацена севая упадек шантите хянам чанина статфадахшина. Опитай се да научиш истината, като се обърнеш към духовен учител. Питай го смирено и му служи. Себепознарите се души могат да ти дадат знание, защото са прозрели истината. So, text 5.29. Бог трам чагатарва сам сарва лока майшврам сюридам сарва бутанам хатвамам сантим ричати. Човек в пълно съзнание за мен, който разбира, че аз съм крайният наслаждаващ се на жертвоприношенията и въздържанията, че съм Бог на всички планети и полубогове, и приятел, и благодетел на живите същества, той намира покой от материалните страдания. 6.47. Йогинам апи сарве сан матхене нантра атмана шрадавам бачате йомам саме юктатамо матаха. 6.47. А от всички йоги, този, който винаги с голяма вяра пребивава в мен, погълнат е от мисли за мен и ми отдава трансценденциално любовно служене. Той е най-съкровено свързан с мен в йога и е най-издигнат. Това е моето мнение. So before we start with the second chapter, we have a recap of the first chapter. We will do it together. I will ask you a question.
Преди да преминем нататък, ще проговорим първа глава, ще ви питам въпроси, които ви ще отговаряте. So in the first chapter, Krishna, we see different signs of victory of the Pandavas. В първа глава получаваме различни знаци за бъдещата победа на пандавите. Can you tell me what are these signs of victory? Може да ми кажете какви са тези знаци за победата? One of the signs is actually that on the flag of the chariot there is Hanuman. Okay. Първите знаци е, че на знамето на колесницата е Хануман. Other signs of victory. There are five signs, even more. Yeah. The blowing of the corn shell. The blow of the corn shell. And it's said that it's divine. Yeah, can translate. Раковината, която Кришна, раковините, които Кришна и Арджуна надуват, пише в текста, че са божествени. And what sign of victory appears from the first verse? Kurukshetra, Dharma, Dharma Kshetra. It's a holy place. Първият текст, това, че битката се развива на Курукшетра, което е свято място. But there are many other signs of victory. Но има и много други знаци за победа. Madhava. Please explain. Madhava is the husband of goddess of fortune, so where is he? She's also there. Where Krishna is, is the goddess of fortune. Madhava, който е съпругът на богинята на щастието, или Кришна, който това означава, че също нали, ще има победа. Any other signs of victory? That, of course, the presence of Krishna on the side of the Pandavas. Наличието на Кришна на страната на пандавите също като знак на победа. And that Arjuna had this chariot of Ahni, which is unconquerable. Също и Арджуна. Арджуна is this chariot. The chariot of Arjuna is given by Ахни. And на Арджуна е дадена от Агни. Означава, че е непобедим. Да. Окей. Now, why does Krishna call? Well, Arjuna is calling Krishna Rishikesh. Why does he call him Rishikesh? Защо Арджуна нарича Кришна Хришикеш? Because he is controlling his senses. Yeah, this Krishna is a controller of the senses. Той контролира сетивата. Кришна контролира сетивата. That, so, Krishna, you must know what I'm thinking. Кришна, ти трябва да знаеш аз какво мисля. That, so, why do you ask me to fight in that? You know my mind. Защо ме можеш да се бия, знаеш какво мисля, какво е в ума ми. And why is he calling Krishna Govinda? Защо нарича Кришна Говинда? Because he's protecting the cows. Yeah, then Govinda means one who gives pleasure to the cows. To the cows and the senses, yeah. The two meanings. Да, защото Говинда е защитникът на кравите и също контролер на сетивата. So you know what gives pleasure to the cows and the senses. Знаем какво дава удоволствие на сетивата и на кравите. So you should know what gives pleasure to my senses also. Затова би трябвало да знаеш какво дава удовлетворение на моите сетива.
So why do you ask me to do this? Молиш да направя това. That, why is he calling Krishna Janardan? Защо нарича Кришна Джанардан? Remember? What does Janardan mean? Maintainer. Jana Ardana. Two meanings. Jana Ardana. Jana Ardana, yeah. Janardan means maintainer of the people, of everyone. And the one who destroys? And the one who destroys all the people. Jana Ardana is destroying all the people. That, yes. So he's saying, Krishna, you destroy all the people. Why do you so why don't you do it? Казва Кришна, ти унищожава всички хора, защо ти не го направиш? Why do you ask me to kill them? Защо не молиш аз да го убия? Oh, Krishna, you are the maintainer of everyone. Ти, Кришна, си поддръжникът на всички. You maintain them, why should I kill them? Ти ги поддържаш, защо аз трябва да ги убивам? That, yes. Then Arjun gave four reasons not to fight. What were the reasons? Джона дава четири причини да не се бие. Кои са те? The first one is because in this way he will not be compassionate if he starts the war. Yeah, especially to his relatives. Състрадателен към своите роднини, ако не започне. But he wants to be compassionate for them. That and the second reason. He doesn't want to enjoy the victory. There is no enjoyment. There will be no enjoyment, he says, because if I kill all them and I get a kingdom, I want the kingdom to enjoy it with them. So. No enjoyment. Той няма да се наслаждава на победата, защото няма да ги има неговите роднини да се наслаждава с тях. And the third reason? Третата причина? Yeah, his sinful reactions. He's afraid of that. Дейности от убийството. And the last reason we had? И последната? Кулаксаям. Yes, the familiar tradition is destroyed, and then there will be Varna Karsna, unwanted progeny, degraded progeny, that so now we will hear the second chapter. The title of the second chapter is Sankhya Yoga. Заглавието на втора глава е Sankhya Yoga. Sankhya Yoga means, Sankhya is analytical. Това е, Sankhya означава аналитичен. Yeah, give this. Krishna will give us, analyze things in the second chapter. Krishna ще анализира неща във втората глава. Yeah. In this chapter, Krishna will analyze and explain the symptoms of a liberated soul. Той ще опише и ще анализира симптомите на една освободена душа. And understanding how a liberated soul sees the world to transcendental knowledge, he does not lament. Как именно освободената душа вижда живота и не скърби. So if we become absorbed in a knowledge that discriminates between matter and spirit, we will understand that we are spirit eternal and we give up lamentation. Ако научим познанието за разликата между
духовното и материалното, ще изоставим скърбенето и скърбенето и ще разберем, че материята е временна. So, therefore this chapter is called Sankhya Yoga, an analytical study. Затова и втора глава е наречена Sankhya Yoga или аналитично познание. So, and Arjuna is given four reasons not to fight, and one reason is left. Arjuna дава четири причини да не се бие и остава една причина. That is, we went to the reasons, compassion for his relatives. Знам за състраданието към неговите роднини. Now, Arjuna is going to confront that first objection that will be coming from text 11. Кришна ще конфронтира първото отричане, което идва от текст 11. In order to dispel, to remove Arjuna's lamentation and darkness, he will give him enlightenment in the form of understanding the difference between matter and spirit. Иста премахне скръпта на Арджуна, той ще му Кришна ще му даде познанието за разликата между материята и духа. So that will be the way how Krishna relieves Arjuna from his lamentation and his false compassion for everyone. False compassion. Това е начинът, по който Кришна ще даде знанието на Арджуна, ще го освободи от скръпта и това фалшиво състрадание към всички. And then Krishna goes ahead with the second reason Arjuna gave. And it will go on like this. Systematically, he will answer every doubt that Arjuna brought up. Кришна ще продължи към втората причина и системно ще отговори на всички така негови доводи. Like in the first chapter, the first verse, the second chapter also starts with Sanjay speaking. Както в първа глава, първият текст, така и във втора глава, първият текст започва с Санджая, който казва. So Arjuna has put down his bow, he's sitting on the chariot. And now Dhritarashtra is feeling great happiness. He has put down his bow. Arjuna оставя лука си, а Дритараштра при това нещо изпитва огромно щастие. Seeing this, Duryodhana must have thinking, oh, Arjuna is not going to fight. Мислейки си, Duryodhana си мисля, о, Arjuna няма да се бие. Oh, that will make it fun. It a lot easier, Dhritarashtra says, for my sons to gain victory. Dhritarashtra казва, че по този начин това ще стане много по-лесно, това моите синове да победят. So Dhritarashtra was happy. Dhritarashtra бил щастлив. But Sanjay merely brings his happiness down by speaking this first verse. Sanjay сваля, премахва неговото щастие, като изговаря този първи стих. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Санджая увача там тата кипая виштам асупуна кулекшанам. Vishidamidam Vakyam Uvachyama Dusudana. Sanjay said, seeing Arjuna full of compassion, his mind depressed, his eyes full of tears, Madhusudan Krishna spoke the following words. Sanjay каза, като вижда Арджуна, обзет от състрадание, потиснати с насълзени очи, Madhusudana Krishna изрече следните думи. So just taking off from the last chapter, Arjuna has put down his bow, and is overwhelmed with lamentation. Както се вижда от последния текст на първата глава, Арджуна е оставил лъка си и е потиснат от състрадание. So here Sanjay is just restating that, saying that again. И тук Санджая го казва това отново. Arjuna is covered by that compassion and his restless eyes are full of tears. Арджуна е обзет от състрадание, с насълзени очи и потиснат. He is lamenting. Той скърби.
And then he start to speak to Krishna. И започва да говори на Кришна. And he is calling Krishna Madhusudan. Нарича Кришна Мадхусудан. Madhu was a demon. Madhu е един демон. Sudan means he has killed Madhu. The killer of the Madhu demon. А Судан означава, че е убийцата на демона Madhu. So Baladev Vidyabhushan, one of our main commentators, Vaishnava commentators on the Bhagavad Gita, mentioned this use of the word Madhusudan. Baladev Vidyabhusha, който е един от главните коментатори на Бхагавад Гита, споменава тази дума Madhusudan. He says by that Sanjay is indicating Dhritarashtra that Krishna will remove Arjuna's lamentation. Така че по този начин, наричайки така Кришна, Кришна ще премахне неговата скръп. Just that as easy as he killed the demon Madhu. Също толкова лесно, колкото е убил този демон Madhu. Krishna will kill the demon of Arjuna's doubt. Кришна ще убие демона на съмненията на Арджуна. That Lord Shiva says in the Brahma Vaivarta Purana. А Бог Шива казва в Брахма Вайварта Пурана, that if one remembers Madhusudan, че ако човек помни Madhusudan, amidst great difficulties, с голяма трудност, then those difficulties, има много трудности, всъщност след тогава тези трудности, turn into his opulence, ще се превърнат в щастие или богатство. You can try that out. So if you have great difficulties, you think of Madhusudan. And your difficulties change into opulences, yes. Трудностите ще се превърнат в щастие. Ви? Draupadi, she was calling these names of Krishna when she was disrobed. She was disrobed. I heard always saying from her Mahabharat that she lifted her hands and called out, Govinda! Anyway, that Krishna's primary name. Draupadi се вдигнала ръцете и се обръщала към Кришна с Говинда, когато се случила тази случка. So Arjuna is at least thinking of Madhusudan, Krishna. Арджуна мислил за Мадхусудана или Кришна. We will see that Arjuna's great difficulty will turn into great glory and opulence for the Pandavas. Ще видим, че сериозните трудности на Арджуна ще се превърнат в голямо щастие за пандавите. So Srila Prabhupada mentioned the purport of word Madhusudan is very significant in this verse. Srila Prabhupada казва в коментара, че думата Мадхусудана е много важна. And he explains the same thing as Baladev Vidyabhushan. Той обяснява същото нещо, както Баладев Видябушан. By that we can see how Baladev Vidyabhushan echoed of the Srila Prabhupada's commentaries. He says the same thing as Baladev Vidyabhushan. Baladev Vidyabhushan реално отразява същия коментар, както на Srila Prabhupada. The more we compare Srila Prabhupada's commentaries with the commentaries of Baladev Vidyabhushan, Vishwanath Chakravarti Thakur, then we gain more and more appreciation for Prabhupada. Колкото повече сравняваме коментарите на Шрила Прабхупада с тези на Баладев Видябхушан, на Шрила Вишванатха Чакравати Такур, толкова се оценяме коментарите на Шрила Прабхупада. Because he takes their commentaries and explains them in a very simple way, so that we in our modern times can understand them. Защото той взима техните коментари и ги обяснява по много прост, много така лесен начин, така че да може ние да ги разберем.
So Srila Prabhupada stays very, very right in the line of the Gaudiya Acharyas. Той остава в така в следва Гаудия Ачарите. Yeah, it's not just making things up. Не си ги измисля просто. Is often paraphrasing verses from the Puranas and various scriptures. Той често парафразира стихове от Пораните и от други писания. Or statements from previous acharyas. Които са винаги всички такива твърдения от предишните ачари. And sometimes he makes his own commentaries, but it's based on the same Siddhanta conclusion from our acharyas. Понякога той изказва собствени коментари, но те отново се основават на Сиданта или на същите заключения. And that's also expanding the knowledge. Това също разширява познанието. So it brings the Gaudiya commentators a little further. Той отнася Гаудия коментаторите малко по-нататък. So Srila Prabhupada also in this first purport explains that this chapter is instructing us in self-realization by analytical study of the material body and spirit. Той също продължава в коментара, че тази глава ни инструктира относно разбирането за себе познание чрез знанието за материалното тяло и душата. And that is a supreme, that's explained by the supreme authority, Krishna. Това е обяснено от върховния авторитет Кришна. So one of the Bhakti Shastra exam questions is why is the Bhagavad Gita? Един от въпросите в Бхакти Шастра, защо Бхагавад Гита? The topmost theological science. Е най голямата важна теологична наука. Because it was spoken by Krishna. Spoken by Krishna himself. Yeah. It's spoken by God himself. It's not man-made. Не е измислено от човека, ми е изговорено от самия Бог. So text 2. Shri Bhagavan uvacha kustastva kashmalam idam vishami samupastitam anarya justamashvayam akirti karam Arjuna. Supreme Personality of God had said, my dear Arjuna, how have these impurities come upon you? They are all befitting a man who knows the value of life. They lead not to higher planets, but to infamy. И втори текст. Върховната Божествена Личност каза, мой скъпи Арджуна, откъде се появи тази слабост от теб? Такова поведение е недостойно за този, който познава истинските ценности в живота. То не води към рая, а към позор. So here it's for the first time mentioned in Bhagavad Gita, Shri Bhagavan Uvacha. Тук за първи път в Бхагавад Гита се споменава израза Shri Bhagavan Uvacha. That means Krishna is not just some prince from Dvarka. Това означава, че Кришна не е само някакъв принц от Дварка. He is Bhagavan. Той е Bhagavan. And Srila Prabhupada explains that in the purport. Ещё пропат объяснява това в коментара. И вел квот фаданти тат фа видас тат фам ян афям. Брам браме да брамети парамамети Бхагават ити сапьяте. So is quoting this verse from the Bhagavatam, how the absolute truth as three aspects. Той описва, нацитира стих 1.2.11 от Шримад Бхагаватам за аспектите на абсолютната истина. Шива Госвами explains Brahman, Paramatma, Bhagavan, it's all God, the supreme, the absolute truth. Brahman, Paramatma и Bhagavan, всичко това е абсолютната истина или Бог. But the features of the absolute truth are only completely realized in if one
studies the Bhagavan aspect. Но аспектите на върховната божествена личност се биват осъзнати единствено и само ако човек изучава Бхагаван. And of course Krishna, Jiva Goswami says Krishna is Bhagavan and Bhagavan has his energies, material and spiritual. Казва Кришна е Бхагаван и той има своите енергии, материални и духовни. But how can one understand how Bhagavan is different from an ordinary living being, a jiva? Но как човек може да разбере как Бхагаван е различен от обикновено човешко същество или джива? So he mentions that the Supreme Lord is six opulences. Той споменава как върховната божествена личност има шест съвършенства. It was explained by Parashara Muni. Това е обяснено от Parashara Muni. Who is Parashara Muni? Кой е Parashara Muni? Yeah. Well, he was Vyasa. Not really, no. Parashara Muni was Vyasadev in his previous life. Това е Vyasadev в предишния си живот. But now, yes. Now he's the father of Vyasadev, yeah. So every yuga, there is another person who takes the role of Vyas. Във всяка юга има различен човек, който приема ролята на Вясадев. So Vyas is a title. И това е титла, всъщност. So Vyas is a Saktyaves avatar. Вяс е Saktyaves avatar. Saktyaves, so avatar means an expansion of Krishna, Krishna who descended, avatar. Това е също с експанзия на Кришна. And Saktya means special powers. Saktya означава специални сили. Avesh means endowed with. He gets special powers. What was the other word? Saktya Avesh means an especially empowered. Особено надарен. So, and Saktyavesh avatar is an avatar that has received certain powers to execute a certain mission. Означава някой, който получава специални определени сили, за да изпълни определена мисия. So Vyasadev was empowered by Krishna. Vyasadev е пълномощен от Кришна. To write all down all the Vedas. Да напише всички веди. Yeah, that was the power he got. Това е реално силата, която той получил. Of course, Rupa Goswami described that in this verse the jiva are empowered, avesh, saktya avesh. They are invested with a certain potency. Дива Госвами тук описва, че дивите или живите същества са притежават за някакви определени енергии. Дива Госвами is also describing the word Bhagavan in the Bhagavad Sandarbha. В Бхагават Сандарва Дива Госвами също описва думата Бхагаван. He explains that the word Bhagavan means opulences. Той обяснява, че думата Бхагаван означава съвършенство. So anyway, it describes six opulences here in the purport. Описани са шест съвършенства. Quoting Parashara Muni. И цитираме Parashara Muni. So these six opulences
Тези шест съвършенства. Are only possessed by God in full. Се притежават само от Бога в пълна степен. That, so no one is the most powerful. Никой не е най-силния. No one is the most rich. Никой не е най-богатия. No one than Krishna is the most famous. Никой освен Кришна не е най-известния. No one is the most renounced. Никой не е най-отречения. So, no one is the most knowledgeable. Никой не е най-знаещия. So the these are six opulences of the Supreme. Това са шестте съвършенства на върховната божествена личност. That mentioned by Parashara Muni. Които са наспоменати от Парашара Муни. That so it's like Srila Prabhupada gives here a definition of God. Тук Шрила Прабхупада дава дефиниция на Бог. But this verse is interesting. Ordinary people may think Arjuna is a nice person. He is non-violent. Но обикновените хора могат да си помислят тук, този стих Кришна, Арджуна е така много хубав, добър човек, не иска да се бие. And he's renounced. И е отречен. All good qualities. Цяло много хубави качества. Such a good person. Много добър човек. But Krishna uses very heavy words here. Кришна използва много тежки думи. Кута тва касмалам идам. Кута comes from кутаха, impurities. Кутаха или замърсявания. Whereas these impurities come from Arjuna. И откъде идват тези замърсявания при Арджуна? You are the son of Indra, Dev. Той е ти си синът на Индра. You are in the royal dynasty of Pandu. Ти си от царската династия на Пандо. All your predecessors were fearless warriors, emperors of the earth. И всички твои предци са били безстрашни войни. You have been trained by Dronacharya. Ти си обучен от Дроначарья. You got all these weapons by the devas and you have been blessed by Indra. Получил си своите оръжия от девите и си благословен от Индра. You have got so many blessings and all your brothers depend on you. Може толкова, получи си толкова много благослови и всички твои братя зависят от теб. They were tolerating the exile for 14 years. Те са понасили това ученичество за продължение 14 години. And we are all depending on you. И всички зависим от теб. So now, use your Gandiva bow and destroy this army. Използвай сега своя лък Гандива и унищожи тази армия. But now you are on this chariot crying like a child. А ти сад си тук в тази колесница и плачеш като дете. You are not going to fight. What is this? Няма да се биеш. Какво означава това? Kutaha. These impurities, where did they come from? Откъде идват тези замърсявания? Especially if Vishami Samupasthitam. That, yes. Especially now in this hour of need. И сега, особено в този час на криза. All kings have come from all over the planet to fight this battle, and we were waiting for 14 years. Всички тези цари са дошли да се бият и да чакаме от 14 години. Bhima is searching with anger. Bhima е разярен. Milk is coming out of his ears. Млякото тече от ушите му. Is dying to kill the Kauravas. Умира да убие Кауравите. And now you are going to sit down. И сега ще си седиш тук. And just forget about everything. И ще забравиш за всичко. Give up the fight and going to the forest, sitting down like a rishi.
ще оставиш всичко, ще отидеш в гората, ще седнеш като един риши. Arjun, what is wrong with you? Какво ти става? Anarya Justam, this is a man of high qualities. Това е човек с истински ценности. The word Anarya Justam implies, means that your actions will not be appreciated by noble and respectable persons. Това означава, че това поведение ще е недостойно за истинските хора. Why are you doing this, Arjun? Защо го правиш това? Your action will not bring you svarga, heavenly planets. Няма да те доведат до райските планети. They will not bring you kirti, fame. Няма да ти донесат слава. It will be a cause of infamy. Ще е причината за... Not famous, infamy. За липса на известност. Arjun, I think it's not a good decision. Арджуна мисля, че това не е добро решение. So immediately Krishna gets on his case. Кришна веднага се заема. He's Bhagavan and Arjuna is his eternal devotee. Той е Бхагаван, а Арджуна е вечен негов предан. So in the next text, Krishna will continue chastising Arjuna, text 3. В текст 3 Кришна ще продължи. There he uses also very heavy words. Тук използва също много тежки думи. Клайпямасмагамапахта найтитвапупапатьяте ксутрам ридаядхарбалям твакфотишта парантапа. A son of Pritha, do not yield this degrading impotence. It does not become you. Give up petty weakness of heart and arise, O chastiser of the enemy. О, сина на Прита, не се поддавай на това унизително бесилие. То не ти подобава. Изостави тази дребна слабост на сърцето и се изправи, о, смирителю на враговете. He uses the word клайбям. Impotence. Тук се използва думата клайбям или бесилие. It's like an insult here. It's like you are a eunuch. Това е като обида. You are like a eunuch, you are not acting as a kshatriya. Не, действаш като кшатрия. So this клайбям comes in the form of cowardness. Това клайбям или бесилие идва във формата на страхливост. For a kshatriya, that this is a lack of potency. А за един кшатрия това е липса на сила. Найта твап упапачате. This is not befitting for you. Това не ти подобава. Ксутрам, it's a very petty thing, a small thing. Това е много важно нещо. Ридая дарбалям, it's weakness of heart. Това всъщност е слабост на сърцето. Because Arjuna is arguing with Krishna here that this in the commentators, the comments, it is mentioned as follows. Също в коментарите това се нарича като фалшиво. No, this is not weakness of heart, Arjuna says. Арджуна казва, не, това не е слабост на сърцето. These are my religious feelings. Това са моите религиозни чувства. It is my discrimination. Това е моята дискриминация или начин да направя разлика. I decided not to fight based on shastra, Arjuna says. Съм решил да не се бия въз основа на шастра. And also because of my great compassion for Bhishma, Drona and all my relatives. И поради моето състрадание към Бишма, Дрона и всичките си роднини. Why should I fight with them? Защо ми е да се бия с тях? Then Krishna replies. След това Кришна отговаря. O Part, you are the son of Pritha. And you are quitting the battlefield? Ти си си наприта, не се отказвай от бойното поле. Don't do like this. Don't become impotent. Не направи това, не ставай безсилен.
you become impotent or overpowered by attachment. Ти си обесилен заради своите привързаности. Better if someone else become kshatriya bandhu. По-добре някой друг да стане кшатри. A close friend or a relative of a kshatriya. Близък приятел или роднина на кшатрия. So Prabhupada points out in his commentary. И Прабхупад посочва в коментара си. Krishna does not want to become an unworthy son of a kshatriya. Кришна не иска Арджуна да стане недостоен син на кшатрия. Arjuna was the most intimate friend of Krishna, and Krishna was directly guiding him on the chariot. Арджуна е негов най-близък приятел и затова Кришна непосредствено го напътства в колесницата. And Krishna considered Arjuna's magnanimity, his compassion. И Кришна смята делото на Арджуна за позорно. He considered his compassion for Bhishma, Drona and his relatives like weakness of heart. Той смята състраданието към Бишма, Дрона и неговите роднини за обикновена слабост на сърце. And Arjuna says, yes, it's due to my religiosity and discrimination. I decided not to fight. Арджуна казва, това е се дължи на моята религиозност и дискриминация, затова решавам да не се бия. But Krishna says, no, that is not correct. That's your weakness of heart, Arjuna. Кришна казва, това всъщност не е правилно, не е така, това е заради твоята слабост на сърцето. Now stand up and fight. Fight for Tista Parantapa. Сега стани и се бий. That para means the others, the enemy. Param означава другите или враговете. And tapa means inflict punishment upon them. А тапа означава усмирително. So he says, you are Parantapa, not a eunuch. Той казва, ти си Parantapa. Now get up and fight. Сега става и се би. So, Srila Prabhupada is using the commentary of Srila Vishwanath Saraswati Thakur in his part. It says the same thing. Srila Prabhupada използва коментарите на Srila Vishwanath Saraswati Thakur. So, if a kshatriya declines to fight, he becomes an unworthy son of a kshatriya. Ако един кшатрия откаже да се бие, той става недостоен син на кшатрия. Кшатрия бандху. Кшатрия бандху. And now, Arjuna start to argue. И сега Арджуна започва да спори. Text 4, Arjuna is speaking. Text 4. Arjuna vacha katam bhishmam maham sankhe dronam samadusudana ishubi parishyotshami pucharaf arishudana. Arjuna said, O killer of enemies, O killer of Madhu, how can I contract with arrows in battle men like Bhishma and Drona who are worthy of my worship? Арджуна каза, о покровителю на враговете, о Мадхусудана, как по време на битката ще обстрелвам със стрели мъже, достойни за почита ми, като Бишма и Дрона. So what's the fifth reason? Коя е петата причина? That. Shall I read it again? He wanted to put up for them, not kill them. Той иска да ги почита, не да ги убие. That the reason is much more explained in the next verse. По-нататък обяснено в следващия стих. That he wants to be non-violent. Не иска да прилага насилие. Text 4. Srila Vidya Bhusan said, Arjuna used the same words, or almost the same words. Тук Srila Vidya Bhusan казва, че Арджуна използва същите думи. The word Madhusudan and Arisudan are practically the same. Думите Madhusudan и
И Ари Судана са на практика едни и същи. So Arjuna is in so much anxiety at this point. Arjuna изпитва толкова голямо безпокойство в този момент. So he's saying, how can I counteract in the fight people such as Bhishma and Drona who are worthy of my worship? Той казва, как така ще обстрелвам със стрели мъже като Бишма и Дрона, които са достойни за моята почет. I should offer them flowers, not arrows. Аз би трябвало да им предлагам цветя, а не стрели. Pujarav. Those who are worshippers should be offered flowers and respects and pranams, not arrows. Pujarav, тези, които са достойни за почет, трябва да им се предлагат цветя, а не стрели. They are great persons. They are never be fallen. Те са велики личности. So how can you ask me to kill my relatives? Как така можеш да ме молиш да убия моите роднини? I mean, you kill persons also, but you don't kill your relatives. Ти също убиваш хора, но не убиваш своите роднини. You, Krishna, you kill demons like Madhu and Madhusudan. Да, ти, Кришна, убиваш демони като Мадо. Not Yadu the king. Не, Yadu или царят. But the demon Madhu. А демонът Мадо. You are Arisudan. You kill the enemy. Ти си Arisudan или ти убиваш враговете. Кришна, would you kill your guru, Sandipani Muni? Ти би ли убил своя гуру Сандипани Муни? Or your own relatives? Или своите собствени роднини? You are asking me to kill my guru. Ти ме молиш аз да убия своя учител или своя гуру. So Prabhupada mentions Сандипани Муни in the purport, in the commentary. Прабхупада споменава Сандипани Муни в коментара. That will Krishna ever attack his own grandfather Ugrasen or his teacher Sandipani Muni? Krishna, дали би нападнал дядо си Ugrasena или учителя си Sandipani Muni? So these are arguments he is offering to Krishna. Това са доводи, които той предлага на Кришна. And they are also mentioned by Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur. Те също са споменати от Шрила Бишмана Чакраварти Тхакур. So even if Drona or Bhishma are sometimes harsh, they should not therefore not be harshly treated. Ако дори понякога Бишма или Дрона да се държат грубо, те не трябва да им се отвръща със същото. In the Dharma Shastras, their general etiquette is mentioned. Dharma Shastra има основен етикет. Superiors should not even be offered a verbal fight. По-възрастните не може да, не трябва да, дори да се спори вербално с тях. So Krishna is not Yadu Sudan, the killer of the members of the Yadu dynasty. No? Krishna не е Yadu Sudan или убиецът на династията Yadu. No, it's Ari Sudan is killing demons. Той е Ари Судана или той убива враговете или демоните. So Arjuna is mentioning like this. Arjuna казва така. But then Arjuna continues in text 5. Подолява в този текст. Гурунахатва имаханубаван шайо бунтам байкшамапи алоке артфат Ma kamam stugun ihaiva bunjia bohan rudira pradishtan. It would be better to live in this world by begging than to live at the cost of the lives of great souls who are my teacher. Even though desiring worldly gains, they are my superiors. If they are killed, everything we enjoy will be tainted with blood. По-добре да живея от подаяния, отколкото стената на живота на тези велики души, моите учители. Макар да желаят материален успех, те са по-високо поставени от мен. Ако бъдат убити, всичко, на което се радваме, ще бъде опетнено с кръв. So,
So we see this fifth argument is developing here, saying, I want to be non-violent because I don't want to kill my superiors. They should be worshipped, given puja. Виждаме петия довод, който се оформя. Не искам да убивам, не искам да прилагам насилие, да убивам своите по-висшите от мен. So he wants rather to become a beggar than kill them. Той по-скоро би предпочел да живее от подаянието. It's mentioned here, bhiksham, by begging. Това е споменато тук, байкем или от Прусия. It would be better for me to become a beggar. По-добре ще е за мен да стана просяк. Because when a kshatriya has no place to rule, he has no choice. Но когато един кшатрия няма място за да управлява, той няма избор. So to become a beggar would be a great disgrace. За да, ако стане просяк, това ще е изключително голямо опетнение. But still Arjuna is it's thinking that's better than killing my relatives. Все пак Арджуна си мисли, да, това е обаче по-добре, отколкото да убия своите роднини. And that's better than winning a kingdom. И по-добре, отколкото да управлявам царство. But even if when I become a beggar, I may lose my fame, yes. Но дори когато, но когато стана просък, аз може да изгубя своята известност. But at least my future lives will not be spoiled because of the sin of killing my elders. Но поне бъдещите ми животи няма да бъдат опетнени от това, че съм убил своите роднини. Do people in general have such deep consciousness as Arjuna? Дали хората в днешно време имат такова дълбоко съзнание като Арджуна? I'm not eating meat because when I eat meat, I have to take birth as as much times than there are hairs on the body of a cow, so I don't do it. Не ям месо, защото ако ям, ще се родя толкова пъти, колкото има косми по тялото кравата. People don't care for shastra. Хората не ги интересува. For scriptures. Или писанията. But still they are suffering. Те продължават да страдат. And even don't think why am I suffering. Те дори не се замислят защо страдат. I don't want to suffer, but I suffer. Не искам да страдам. But here Arjuna is very conscious. Тук Арджуна е много съзнателен. He says it would be better to beg for me than kill my teachers. Казва, ще е по-добре да живее от подаяние, отколкото да убия своите учители. And such great souls should never be respected. И такива велики личности никога не трябва да бъдат неуважавани. But Prabhupada mentions in the purport, Bhishma and Drona were obliged to take the site of Duryodhan because of financial assistance. Прабхупад пише в коментара, Бихме и Дрона се чувствали задължени да вземат страната на Дурьодана заради неговата финансова поддръжка. But they should not have accepted such financial such position on the consideration of final finances. Макар че не би трябвало да го правят при тези обстоятелства, те не заслужават уважението, дължимо за учители. Да. And by doing that, they lost their respectability of teachers. Те, като направили това, те изгубили уважението, което е дължимо за
But Arjuna thinks, still thinks they are his superiors. Но Арджуна, за Арджуна те си остават наставници. And therefore, to enjoy material profits after killing them means enjoying the enjoyment is spoiled, tainted with blood. Но за Арджуна те си остават наставници и да се наслаждава на материални облаги с цената на техния живот ще означава да се радва на трофеи от петнени с кръв. So what's the problem with Drona and Bhishma? И какова е всъщност проблема с Дрона и Бишма? That if someone eats food of someone who is materialistic, what's going to happen? Ако човек яде храна с друг, който е с материално съзнание, какво става? His consciousness will be contaminated. Yeah, the lust, envy, that the greed, the anger, it's all going into the food. Съзнанието му ще бъде замърсено и ще има цялото, целият гняв, ярост, поход, всичко ще отиде към храната. And it makes your mind weak. И ще отслаби ума. They have become affected. Affected. Засегнати. So, Krishna is arguing that Bhishma has lost his greatness because he has been connected with this Kauravas by eating their food, by accepting their finances. Кришна казва, че Бишма е изгубил на репутацията си или уважението си, защото е на страната на кауравите и яде тяхната храна. Of course, this is all Krishna's lila. Krishna organized the whole drama. Всичко това е лилата на Кришна и той е организирал цялата тази история. Because again, Bhishma is a pure devotee. Защото отново Бишма той е чист предан. Mahanubhav, they are great souls. Те са велики личности. But Arjuna thinks I better become a beggar. Но Арджуна си мисли по-добре обаче да стана просяк. So, but it shows at the other side, Arjuna is a very renounced person. Това показва от друга страна, че Арджуна е много отречена личност. And he has high ethics and morality. Има високи представи за етика и морал. He would even prefer to lose his honor, his grace, and by becoming a beggar than killing his superiors. Той би предпочел да изгуби своята репутация, чест и да стане просяк, отколкото да ги убие. He's willing to suffer for his ideals in life. Предпочита да страда заради идеалите в живота си. This shows he has a great character. Това показва, че той има и много така силен характер. So now in text 6 we will hear the final argument. Сега ще чуем в текст 6 последния довод. Наше давитма катаранно гарио ява чайма ядифано чайио янева хатвана чичи висамасте ващита памуки дахтарастра. Now, nor do we know which is better, conquering them or being conquered by them. If we kill the sons of Dhritarashtra, we should not care to live. Yet now we are standing before us on the battlefield. Не знаем кое е по-добре, да ги победим или да бъдем победени. Ако убием синовете на Дритараштра, строени пред нас на бойното поле, живота ни напълно губи смисъл. So Arjuna did not know whether he should fight and risk unnecessary violence. Arjuna не знае какво да прави, да се сражава и да рискува ненужно насилие. So this is Prabhupada's purport. Although fighting is the duty of a kshatriya. Макар и това да е дълг на всеки кшатрия. So he's thinking, should I... So he's thinking, it's my duty to fight as a kshatriya, but I want to refrain and live by begging. Но той си мисли, да, това е моят дълг да се бие като кшатрия, но
Искам да се оттегля и да по-добре да проча. So if we would not conquer his enemy, then his only means of subsistence would be begging. Той, ако не победи врага, просията ще бъде единственото му средство за съществуване. And also there was no certainty of victory. Either side may become victorious. При все това той не е сигурен в победата, защото всяка една от страните може да спечели. So, and even if victory would be there, and the sons of Dhritarashtra die in the battle, it would be difficult for him to live in their absence. И дори да победи, а казата му справедлива, ако синовете на Дритараштра загинат в битката, ще му бъде много трудно да живее в тяхно отсъствие. And that would be another defeat for Arjuna. И победата пак се превръща в поражение. So Vishvanatha Chakravarti Thakur has commented that by fighting against our gurus, Arjuna says to Krishna, I don't know whether we will be victorious or defeated. Вишванатха Чакраварти Такур казва, че чрез че това означава, че той не знае дали ще спечели в битката или не. So Arjuna is given the fifth reason. Той тук дава петата причина. I want to be non-violent because they are worthy of my worship. I should offer them flowers. Puja, I should not kill them. Не искам да ги убивам, не трябва да ги убивам, защото те са достойни за моето уважение и трябва да им предлагам цвета, не да ги убивам. But then another aspect comes in this verse, that's uncertainty. Но тук идва и друг аспект или несигурността. I do not know if it's better for us to win or to lose. Не знам дали е по-добре за нас да спечелим или да загубим. That. So in Arjuna's mind, he sees the victory would be just as being as bad as being defeated. В ума на Арджуна победата ще бъде също равносилна на това той да изгуби. That. So Arjuna sees it as a lose-lose situation. Той я вижда като ситуация и в двата случая на загуба. There is no good way to go. Няма правилен начин. Does he feels confused? И така той се чувства объркан. But because of his purity and his friendship with Krishna, he will take shelter of Krishna. He's taken shelter of Krishna. Своята чистота и това, че е предан на Кришна, той ще приеме. So in our own life, we may sometimes become confused and not know what to do. В собствения си живот по някой път се объркваме и не знаем какво да правим. Not knowing to turn left or right, straight or backwards. Някой път не знаем дали да завием наляво, надясно, да продължим напред или назад. Usually our mind continues, ends up in spinning, a mental plane, and always again going to the arguments. Ума ни постоянно върти всички аргументи, доводи, какво да правим. Some of us may have been in such a situation of life. You don't see it anymore. Може да са били в такива ситуации в живота. You see suffering in whatever direction you go. Да, виждаш страдания, независимо в коя посока поемаш. So then, what do you do? И какво правиш тогава? So, Текст 7. Карпаньядо сапата свабава причами твам дарма самудасита. Я шея я нишням буйтаме сиастям садим атвам папанам. Now I'm confused about my duty and I've lost all composure because of my miserly weakness. In this condition I'm asking you to tell me certain what's best for me. Now I'm your disciple and a soul surrendered unto you. Объркан съм относно моя дълг.
и съм изгубил самообладание поради скъперническа слабост. В това състояние те моля да ми кажеш кое наистина е най-добро за мен. Сега аз съм твой ученик и душа, отдадена на теб. Моля те, наставлявай ме. Srila Prabhupada comments on this text 7. By nature's own way, the complete system of material activities is a source of perplexity, of difficulty for everyone. Srila Prabhupada коментира в този стих. По своето естество материалните дейности са източник на затруднения за всеки. In every step there is perplexity, and therefore it behooves one to approach a spiritual master who can give proper guidance for the execution, for executing the purpose of life. Трудностите ни дебнат на всяка крачка, и това налага да се обърнем към авторитетен духовен учител. Той ще ни даде подходящи напътствия как да постигнем целта на живота. All the Vedic literature advises to approach a bona fide spiritual master. Цялата ведическа литература ни съветва да потърсим помощ от авторитетен духовен учител. Who will help us to get free of these perplexities of life? Който ще ни помогне да преодолеем нежеланите затруднения в живота. Why are we in these perplexities? Защо се намираме в тези трудности? Because of our material desires. Заради своите материални желания. These material desires, it's like a forest that somehow blazes, a little fire comes, without consent of everyone, anyone. Те са като горски пожар, избухнал без видима причина. So, the world situation is as such that perplexities of life automatically appear and without wanting such confusion. Положението в материалния свят е аналогично. Затрудненията в живота се появяват сами, без ние да ги желаем. No one wants fire, but it takes place. Никой не иска пожар, но той избухва. We don't want trouble, but we get in so much troublesome situations because of our own material desires. Се вкарваме в различни затруднения сами заради нашите собствени материални желания. So what's the solution? Therefore, one should approach a bona fide spiritual master in the cyclic succession. За това какво е решението, трябва да се обърнем към духовен учител от ученическата преемственост. So a bona fide spiritual master is supposed to know everything. Той трябва да знае всичко. So one should not remain in material perplexity, but approach a spiritual master. Така че не бива да стоим насред материалните затруднения, а да приемем духовен учител. So that's the purport of Srila Prabhupada. Това е on this verse 7. Това е коментар на Srila Prabhupada на стих 2.7. That this is important in the Gaudiya Siddhanta, in our line, and in the Bhagavad Gita. Arjuna is approaching Krishna as a guru. Това е изключително важно. Арджуна смята, приема Кришна за свой духовен учител, гуру. He says, I'm bewildered. Казва, аз съм объркан. Samuda Seta, my heart is confused. Сърцето ми е объркано. Karpanya dosa, I'm experiences miserly weakness. И изпитвам слабост. So Srila Bhaktivinoda Thakur is commenting on this word, Hridaya Dourbalyam, weakness of heart. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur коментира относно тази дума, слабост на сърцето. And he mentions four weakness of heart that we should conquer with the help of a guru. Той споменава за четири слабости на сърцето, които трябва да преодолем с помощта на гуру. So, to be attached to, the first is to be attached by petty things, tucha sakti. Първата е да сме привързани към маловажни неща.
So there was a devotee who was quite advanced, Bhujampapu says. But he loved cricket. Cricket sport. Sport. So he read the papers and watched the cricket games. Читал вестници и гледал състезания на крикет. Yeah. And he knew everything about every player and every team and what their score is. И знал всичко за всеки играч, за всичките мачове. Sometimes he goes out of the temple to speak with people about cricket. Понякога в храма и говорил за крикет с други. It's an innocent thing. It's not sinful. Това е невинно нещо, не носи греховни. But it's dukkha sakti, it's weakness of heart. Но това е именно слабост на сърцето. And the second thing is kuti mati. Второто е kuti mati. Means negative or diplomatic behavior. Означава негативно или дипломатично поведение. Or worse, duplicity. Или по-лошо дуалност, двойственост. Cheating. Мамане. Crooked behavior. Двуличие. Then Vaishnava should avoid that. Вайшнавите трябва да го избягват това. Otherwise, one's mind become absorbed in always going back and forth with that. В тем случае ума на човек постоянно хвърчи насам там. It's like a spider weaving a web. То паях, който плете мрежа. Пажина. Then there is no time of relaxing and thinking about Krishna. Няма време за отпускане и мислене за Кришна. One must be always aware of the political situation. Човек, който винаги е неясно с политическата ситуация. How to deal with this person, what to say to that person. Какво да направя с този човек, какво да кажа на този? We should be straightforward to everyone. Трябва да сме прями към всеки. We should be honest even to our enemies. Трябва да сме честни дори към своите врагове. Or to our so-called enemies. Или така наречените. Thus we have nothing to lose and nothing to hide. Our mind is clear. Защото нямаме какво да губим или какво да крием, но ние е чист. And the third weakness is matsarya. Третата слабост е матсарья. Which means self, matsarya means envy. То означава завист. This is a big one. Това е нещо много важно. Because it's one of the six: kama, krodha, lobha, mada, moha, and matsarya. Thus, kama means lust. Kama означава поход. Krodha, anger. Krodha, ярост. Lobha, greed. Гордост. Mada, illusion. Mada, иллюзия. Mada means madness. Или лудост. And moha means illusion. Моха, so if all this combined, that turns into envy, matsarya. Всичко това, когато се комбинира, се превръща в завист. It's all rolled up in one ball. Всичко е объркано в една. And that's bad. Това е лошо. And the fourth one, weakness of heart, or Hridaydarbalyam, is svapratishta. Self-promotion of fame. Слава или само. Да, слава. Yeah, self-promotion. I'm a good person. Самохвалство. Because I've done this and that. I'm better than you. По-добър, трябва това е нова. And boasting about all the things you have achieved. Или самохвалство за нещата, които сме постигнали. The first one,
Tucha Sakti. Yeah. T-U-C-H-A and then Sakti. So we will stop here and continue from here tomorrow. Is there any question? So no questions? Everything understood so far? Hope so. Good. Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai.